Palfinger е лидер в даването на повдигащи решения за индустрията на световно ниво. Компанията дава шанс на всеки да развива професионалните умения. Аз съм Станимир, работя за Palfinger от 17 години. Познавам Станимир още от първия му работен ден, откакто беше стажант. Имахме възможността да работим заедно с свободността, работохолизма и уменията да учи и да се адаптира към средата. Неговият успех беше гарантиран. Стремежа се да бъде световен лидер на пазара, Palfinger създаде Global Business Services Center в София, за да стандартизира и подобри процесите си. От тук подпомагаме работата на Palfinger мрежата в целия свят. Когато започнах, Станимир беше човекът, който ми помогна да опозная професията и да навляза по-дълбоко в материята. Гори в работата си, в това, което прави. Не мисля, че има друг човек, който по-добре познава компанията от него. Времето, което прекарах в завода, е повече от 13 години. Компанията се развиваше и заедно с компанията самият завод израстваше. Променихме много от машините, начините на производство, технологиите, които са вложени, за да подобряваме нашите продукти. И това е един процес, който няма как да бъде спрян. Станимир не е изключение. Той е един от примерите за растеж вътре в компанията. Постарахме се да изградим среда за младите специалисти, където да се развиват. Това е наш фокус на компанията. Инвестирахме в тренировъчен център, който беше основан 2017 година. Palfinger дава възможност за развитие кариерно. Много от колегите, с които съм работил и сега, и в завода, са започнали от производството и стъпка по стъпка са развивали своите възможности, умения и позиции. Palfinger България е работодател, който се грижи и инвестира в своите служители. В моята работа всеки ден научавам по нещо ново, всеки ден откриваме нови неща. С усмивка идвам и с усмивка стъпвам от работа. Щастлив съм да работя за Palfinger България.